Здравейте! Днес ще ви покажем един тристаен обзаведен апартамент в самото сърце на квартал Каршака с цели 5 паркоместа, включени в цената. Ако искате вашия мечтан нов дом да не стане нечий друг, побързайте и се свържете с нас. Ние сме Прима Каза Имоти, а вашия дом това сте вие.